Тя е една от най-обичаните родни певици. Успешно съчетава грижата за двете си деца и развитието на музикалната си кариера. Джена влиза в студиото на Култа, преди това премиера на новата й песен «Сърце от Лего». Ето влюбено, не смея да те доближа. Парите свършват ми, нямам и за такси. Пеша ще дойда, трябваш ми. И какво от това, че боли? Любовна песен, подарък за всички нейни фенове за предстоящия 14 февруари. И Джена, най-после в студиото на Култ. Здравей и добра дошла. Много се радвам да те видя. И аз съм много щастлива. Добре заварила. Благодаря за поканата. За нас е удоволствие. Красива, бляскава, страхотна си. Ами като тебе, мерси. Много хубава песен. Песен за детските любови. Нали така? Малко преди 14 февруари. Значи, аз така от коментарите, които прочетох снощи, защото моето вълнение е огромно, нали така от няколко дни, това, което виждам, всеки разпознава себе си. Дали детската любов, дали някакви приятелски такива отношения. Някои казват, спомням си, когато бяхме в хода на стълбите, когато си говорихме до късно. Сега няма такива моменти, няма такова детство. Друг пък казва, да, общо взето всеки свързва наистина с онези моменти, когато бяхме малки, което, нали, е всъщност и смисъла на песента. Аз, слушайки я няколко пъти вчера тази песен, се сетих за моята първа детска любов, така че да, определено е. Ето, да, въздейства определено. Въздейства. Ти каза, че си чела коментари. Аз също четох коментари. Искам да ти кажа, че от всички коментари, които прочетох, нямаше един негативен. Всички казаха, че това е много истинска песен, изпята от много истински човек. И това всъщност не е първата песен, под която има само такива позитивни коментари. Масово хората много те харесват и много те обичат, и много рядко съм чела нещо лошо за теб, някой да напише за твоя песен. Ами, много се радвам. Аз също много ги обичам и те го знаят това, защото много години вече имам аудитория, публика, която израснали са с мен, след това са се сменили, нали, имат деца, семейства, след това още едно поколение. Така че това е най-важно в случая, да може да ги обхванеш, да имат спомени своите песни, както лятото се получи с Пияни нощи. По същия начин имаха спомени на песента цяло лято и след това някакси емоциите те владеят. Обичам музиката, обичам живота си, обичам това, което правя. Тази песен е създадена с много любов, с много емоции и дори в текста, както видяха, така съм се намесила сериозно, защото искам да бъде моя стил и да водя. И мисля, че се усеща тази любов. Така е, затова и хората много те обичат, защото тази любов към музиката се усеща и че гориш в това, което правиш. Вярно е това. Да. Винаги ли, когато изкараш песен след това, четеш коментарите, влияят ли ти? Важно ли ти е мнението на твоите фенове? Понякога тези, които пишат коментари, не са от верните фенове и мога да прочита много неща, дори понякога наистина неприятни, но важно е да знам мнението им, да, така да си сверя часовника, защото понякога пък ми дават интересни идеи или пък виждам грешки, които съм допуснала. От това се случва. Нали? Аз правя музика през няколко месеца и има парчета, които някои неща съм ги така... Можеше да станат по-добре, в други песни си казвам, ето това пък стана изненадващо добре, но коментарите са важни. Аз ги чета откакто така съм, така от първите ми песни и комуникирам, отговарям, пиша, споделям си моите емоции и чувства. И затова те знаят, че ги обичам. Да, защото има изпълнители, които пък не четат коментари, не, да. Избягват. Ами при мен това е като моето усещане. Значи, първо моята човечност е такава и моите чувства са такива. Да реагирам нормално. А когато някой ти е обърнал внимание да ти напише нещо, да ти сподели нещо, още повече, че касае мен самата, да, смятам, че трябва да бъде уважен. Колко години на сцена се навършват сега през 2023-та? Сега, да, ти си права, след един месец, 16 години на сцена. И това е пак
продължавам да творя и се надявам много повече да има, защото все още съм млад изпълнител, нали, така сравнително има големи звезди, които вече правят големи концерти в големите зали и така нататък, но всичко с времето си. Обмисляш ли нещо такова, голям концерт? Много скоро ми се иска, да. Скоро няма да е, защото такъв концерт иска да имаш друга сила. Има предвид много репертуар, много публика, публика от много по-голямо, така голямо естество като години. Нали? Едно е да кажеш, че вече имаш и по-възрастна аудитория, друго е все още да пееш на децата и на младите. И някак си винаги има една тежест. Тези концерти имат тежест. Изпълнителя трябва да бъде вече от друго естество и според мен да не бее по клубовете, за да присъства подобен тип, нали, концерти и зали вече. Тогава е по-специално. Поне аз така го чувствам отстрани. През тези 16 години имало ли момент, в който си искала да се откажеш, или момент, в който си се чувствала загубена по професионалния си път и си искала да поемаш друга посока? Друга посока не съм искала да поемам, защото аз обичам да пея, това правя и се моля на Бога да е с мен цял живот да пея. Но е имало моменти, в които определено не знаех как да продължа напред, защото винаги при всеки изпълнител има и нагоре, и надолу, и спадове, и промени, емоционални разни състояния. Трябва да създадеш и семейство, да имаш и деца, което е Божия план, нали? Не може да кажеш, утре ще си търся съпруг и ще родя еди кога си деца. Това не става така. Трябва да бъде всичко с любов. И слава на Бога, при мен се получиха нещата с любовта. И Наско направи един невероятен баланс така в дните ми. Да се чувствам аз обичана жена, гледана жена и да мога да работя със спокойствие. Много неща мога да ти кажа, не знам кое е по-напред. Много успешно ги съчетаваш. Така е. Кажи ми как преминава сега един твой ден. Сутрин ставаш и какво правиш? Веднага ти споделям как минава един мой ден. Ако съм била на работа, спя много малко, примерно 4 часа. Лягам си рано сутрин около 5-6. Събуждам се около 10-11 най-късно, защото децата чакат. Закуска вкъщи. Ти я приготвяш? Вече така повече хора ни помагат, защото е сложно. Аз обичам да готвя. Приготвям и обяд, ако се налага и вечера правя. И се гледаме с Наки, пишем букви, учим неща, които са му нужни за първи клас, защото и това ни предстои. С Цветея, тя вече има зъбки доста, емоции невероятни. Опитва се да върви, дори към 10-я месец вървим. Така че всеки с неговите емоции, оттам ако успеем да си обърнем с нас от малко внимание, той отново по задачи, по работа, аз ако мога нещо за себе си да свърша да направя. И след това понякога интервю, понякога някакви срещи работни. Общо взето цял ден в аз живея по график и така върви месеца. Вечерта сме на участие, отново на път и слава така на Бог, че работя заедно с любовта, защото в колата тя ни е работния офис, офиса на колела. Тогава вече оставаме насаме да си кажем нещо, да обсъдим много неща, да направим планове и публиката чака. Качвам се на сцената, натискам така работното копче и започвам винаги ли работи това частна работно копче? Да. При това динамично ежедневие, грижата за децата, непрекъснато си на краки и вършиш някакви неща. Винаги ли успяваш да бъдеш в кондиция, когато излезеш на сцената? Да ти кажа, понякога ми трябва малко време, защото различни изпитания има, различни моменти. Случва ми се по-разстроена да изляза да работя, но мисля, че доста добре съм го изработила и успявам да бързо да се концентрирам и да дам така всичко от себе си максимално. Но има и вечери, които са така по-трудни. По-трудна е публиката, няма толкова настроение. Тогава идва момента, в който за мен е по-трудно. Или трябва да се раздавам още повече. И така, всеки ден е много интересен при нас. Кой друг ви помага за децата? Вече сме повече хора, вече две жени помагат, защото с двете деца е много трудно. Но така, справяме се. Наско младши, той сега ще бъде първи клас, така ли ми каза? Обмисляме и този момент, тази година, до година. Вече сме на прага на училището и с него, така че да видим. Имате
Той сам ще училищни покажа. Вълнения сега, така ли? Всякакви, всякакви вълнения. Другия път да дойде с същото него в време, комбинация, студията. Да, благодаря. Той ще се радва много, винаги иска да взима участие. Пита ни сега защо не сме го снимали в новото видео, кога, на колко години трябва да стане, за да участва. Значи артистичен, има желание, така има, ли да, да се включва? Има, има, има. Има той, прилича на баща си, тази артистичност се има от него. И вече исках да ти споделя, че в края на деня, случва ми се дори в 4-5 часа, се събуждам да остана малко насаме, да пиша нещо, да правя музика, да оправя текстове. Общо взето, нон-стоп съм си в емоциите. Той идва ли на някой път с вас на участие да ви гледа? Случвало се два пъти. Много му е интересно. Случвало се два пъти. И това са такива ресторанти, които са в по-ранните часове. Например, между 9 и 8, 9, 10 часа, нали, когато е нормално едно дете да е навън. Слуша народна музика, това, което изпявам така от канарския репертуар. И той е много щастлив, разбира се. Забавно е. Музиката ни е завладяла нормално. Аз гледах негови снимки в Инстаграм. Толкова е красив, рус, светъл, просто е като ангел. Няма да го хваля, но трябва да ги хвалим. Да са живи и здрави, да. Ей, хубавите деца са сега. Трябва да се каже, че хубаво е дете. Благодаря ти. Сега растат и трябва да ги подкрепяме и да така да ги навигираме, да ги контролираме по някакъв начин. Не толкова да ги хвалим. Особено при момчетата е опасно. Майките много ги разглезват, да, нали? Но, трудно се възпитава момче. Много трудно, много трудно, но в очите така на Наско, аз на моя съпруг виждам един много сериозен баща, който много добре така ме навигира и мен как да се справям. Много е важна да подкрепата, разбира се, да. И от бащата. Малката Цветея на 10 месеца. Да. Малката Цвети е много сладка. Тя рано се събужда и започва да пее. Предполагам, че певицата я направихме вече, надявам се, нали? Да, живо е здраво, много са сладки. Много. Да са ти живи и здрави. Благодаря. Тези две деца са плод на вашата толкова чиста и голяма любов с Наско. Да. От колко години вече сте заедно? 2008. 2008 година, от 2015. Mm-hmm. Ние малко по-късно при нас ще дойде един страхотен сватбен фотограф. Спомняш ли си готини моменти от вашата сватба? Каква беше вашата сватба? Нашата сватба беше много хубава. Гледате ли често снимките от сватбата? Да, гледаме ги. И малкият Наки, той постоянно иска да пускаме сватбата, да гледа снимки от сватбата, да връща разни такива емоции, на които, разбира се, не е присъствал. Гледаме и много беше хубаво, много традиционна, много българска сватба, много народна музика, много различна музика, много колеги ни уважиха и, разбира се, самото чувство аз и Насето вече да бъдем завинаги така заедно, да обявим любовта си пред хората, беше за нас много сантиментално, да се видя булка, нали, всички такива момички неща. Които си красив. Представила, че ще ти се случи. Да, оркестър, канарите да се свират, нали, на сватбата ни. Също нещо много хубаво. Свекъра ми да е жив и здрав дълги години. Доста така семейство е оженил, така да го наричем. И беше вълнуващо за нас. Сватбата ни беше в Пловдив. Повечето така приятели на Насето бяха от Пловдив и беше по-лесно за организация. И си спомняме, цял живот ще си спомняме така с хубави емоции. Разбира се, това е най-хубавия момент от живота на влюбените. И децата да видят, че мама и татко са се оженили, защото, нали, има родители, които не разбират този момент с венчаването. Пред Бог, нали, в църквата, мисля, че е много важно да кажеш да и да дадеш дума на половинката си, че ще го обичаш и наистина така по правила ще бъдеш до него и той на тебе. Така е. Кой отчупи по-голямото парче от питката? Ами това не си го спомням с питката, но си спомням, че имах желание чашата да я хвърля през рамо, когато отпиваме от малко питие, което се слага. Има такъв ритуал и по чашата се гадае какво ще е първото дете. И наистина, когато аз хвърлих чашата през рамо, остана само тънката част на чашата, което, нали, говори за момче. Ага, ако остане другата? Дългата част, да. Така че, ако е другата част по-кръглата, това е момиченце. Тук се паснаха нещата. Така че беше вълнуващо за мен. И моите родители са музиканти. Аз от дете съм присъствала на много сватби и съм виждала, когато майка ми прави
тази част от ритуала. Затова и може би останало така в мен. И аз да направя това. Знам, че покрай работата сте се събрали с Наско и така сте се запознали. Кога обаче беше момента, в който излязохте на първа романтична среща и ти усети, че това е твоят мъж, мъжа на живота ти? Много е така лично. Аз много не обичам да споделям чак толкова лични неща, но Насето е още когато го срещнах. В момента, в който се погледнахме в очите, знаех, че е нещо специално и че познах душата му. Аз и до ден днешен това му казвам. Познах душата ти. Веднага. След това вече да. Така съм си го представяла и преди години, че някъде ще се сблъскам в магазин. Някъде на място неестествено, нали, ненормално за моята работа вечерта. Някъде навън ще срещна моята любов и така се случи. Тогава свекъра ми, аз съм разказвала, ме покани в Катуница на репетиция за концерта на Канарите и всъщност ние не сме се отделяли от първия ден, който сме се видяли. Наистина е, може би, вярно това, че любовта се усеща в първия момент и не трябва, човек не трябва нужда много да се чуди. Да, трябва да се голямата оставиш. Голямата любов веднага се усеща. Каквито и притеснения да имаш, аз от опит видях, че трябва да си кажеш, ако това наистина е моята половинка, трябва да се оставя в неговите ръце, да се така отпусна, защото нали, аз като по-такава силна жена, разбира се, като всяка, която сама работи, сама движи всичко, трябва да умее да се остави на половинката си, той да води, а тя да го подкрепя и да се допълва да двамата. Баланс. Да, да обсъждат. Двете мнения са много важни, нали? И аз, може би, това ми беше най-големия плюс тогава, че така постъпих вътре в душата си. Казах си, остави се, ако наистина това е любовта, той ще си покаже и ние не се отделихме. Така и може би наистина е вярно, че мъжът трябва да бъде водещия и той да... Така е. Мъжът, да, главата, жената врата, да се остави. Нали? Така беше, да. Да. Така е, да. Сега правите ли си, 8 години по-късно, правите ли си още романтични за Надията? Сега предстои Свети Валентин след 3 дни. Не сме по този Свети Валентин изобщо. Нашия Свети Валентин е цяла година. Този празник изобщо аз не го разбирам. Ние, понеже работим винаги на празниците, те не са, освен Бъдни вечер и Велик ден, може би на другите празници ние не успяваме да сме заедно в този миг с всички. Обичайно сме двамата и когато намерим първото свободно време, тръгваме на някъде или оставаме сами, защото и ние имаме нужда. Сега е малко сложно. Да. С две деца със сигурност е много по-сложно, но с кога последно успяхте да си така откъснете малко време само за вас, да пътувате някъде само двамата? Ние бяхме в Дубай последно, но бяхме с Наки, което беше чудесно. Вече когато имаше деца, много не ти се остават сами. Той вече е по-голям и е много приятно с него, защото той се забавлява, играе си с другите деца. Ние си открадваме. Ние сме всяка вечер заедно нали, в градовете, но скоро сме си така предвидили наистина само двамата да отидем някъде, защото имаме нужда определено. Разбира се. Добри са ни децата, да не си помисли някой, че се оплаквам, дори прекрасни. Просто всеки родител има нужда с своя любим човек и с своя партньор, понякога да си взимат своето време и без децата. Така че пожелавам ви го да намерите време през тази година от толкова много работа, така малко да се откъснете. Благодаря ти и на теб пожелавам. Любов, красиви мигове, здраве. Благодаря, и спокойствие, защото с това, което се случи последните седмици с Турция, просто такава мъка в душите ни на всички, че сякаш всичко крещи, как имаме спешна нужда хората да се променим, да обърнем себе си и с повече любов и внимание да бъдем във всяка една минута, без значение с кой говорим, събеседваме и комуникираме цял ден. Дали шофираме, дали не, защото всички тези мисли имам чувство, че създават този негатив като една снежна топка, която се търкаля. Нали? Всичко зависи от нас. Имаме нужда да сме не само по-добри, ами вече е крайно време за промяна към добро. Така, трагедията е голяма и наистина трябва да бъдем съпричастни към нещастието на всички тези хора там в момента. Пожелавам ти спокойна година, много успешна, изпълнена с много любов, много пътешествия, много обич. Продължавай да правиш хубава музика. Благодаря. Другия път те очаквам тук с малкия Наско и наистина много искам да се запознае с него. И така и да гушнеш и малката Цветея. Благодаря. Сърдечно ти благодаря, че беше гост в Култ. За мен беше удоволствие. За мен също. Бъдете живи и здрави.